Значи до момента на тази операция се спират всички товарни и автобуси, които преминават. Но при липса на такива се спират и лекотоварни автобуси, като операцията е целенасочена специално за водачи, които управляват такива МПС-та. Дали са употребили алкохол, дали спазват времето за почивка и евентуално следим и същевременно и за беженци, евентуално ако се превозват в тях или нещо незаконно или друго. Така, наблюдава ли се пътният травматизъм тук увеличен ли е, след като се увеличава трафика, примерно, на товарните автомобили? Значи може да се направи заключение, че право пропорционално увеличаването на трафика се увеличава и пътният травматизъм. За този увеличен трафик може да се отбележат две направления, така, които го увеличават. Това е примерно евентуално повреда на някои от проходите или спиране на някои от граничните пунктове. Тогава значително се увеличава прохода и броя на колите, които минават тук или са пренасочени да минат от тук. Готов ли е Котленския проход за зимния период? Котленския проход е готов. Фирмата, която го обслужва, също е готова. Но не всичко зависи само от готовността на фирмата. Предвид планинския релеф способства за рязко сваляне на температурата, което допринася допълнително за утежняване на пътно-транспортния травматизъм, вследствие на което възникват ПТП, дори и при добро желание от фирмата и нашата готовност. А в момента колко души успяхте да, да хванете неподготвени така в нарушение? Значи до момента имаме само трима установени нарушители, като операцията е в ход от 9 часа. Предстои да видим нейния край колко точно ще бъдат. Какво точно? Какво беше нарушението? Значи, до момента нарушенията са две за без използване на безопасителни системи, в случая колани от водачите, и едно за нетехническа оборудваност на МПС-то, т.е. пожарогасителна аптечка, стотръзнена жилетка и триъгълник, което МПС-то не е оборудвано. Thank you.